от слабарите, за Дани и силата, за Червения кръст, за Иван Иванов и за неговото братче, за Михаил, за тим братята специално. Общо тримата братя подариха на малото семейство 200 паунда да са живи и здрави. Поздрав специално от Светлана, от Михаил, за тримата братя и един якюче от оркестъра. Ori, ori,
Rika, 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 Rika. Go!